Здравейте, граждани! Стигаме до този миг, в който трябва да се изправим за трофей, който липсва в нашата витрина, именно Суперкупата на Европа. Един турнир, който смятам, че всички знаят, но се изправят победителя в Шампионска лига, в случая Ман Сити, и победителя в Лига Европа, който така по стечение на обстоятелствата е Севиля. Смело мога да кажа, абсолютно е властелин на Лига Европа. Както се казва, този отбор просто е създаден да печели Лига Европа. Миналия сезон бяхме в една група в Шампионска лига с тях и се получиха доста интересни мачове. Те направиха така своето си нещо, завършиха трети в групата и естествено продължиха в Лига Европа и я спечелиха. Имаха доста колеблив сезон, но за това и за доста други интересни теми, естествено ще говорим с човека, който няма абсолютно нужда от представяне, нашия доен Митко Янков. Здрасти, Батмите. Здрасти. Как си на първо време? Супер съм и така с нетърпение чакам във вторника. Във вторника ще пътуваме една част от феновете до Атина и ще имаме възможност да разгледаме и града, и в сряда сме готови за Суперкупата. Точно така. Забравих да спомена на Георгиос Караискакис, иначе казано стадиона на Олимпиакос, който не е кой знае колко голям, 33 и малко като капацитет. Всички знаем, че ще има и гости на УЕФА, ще има и други от спонсори разни присъстващи. Това просто ограничава броя на феновете, които ще могат да посетят този футболен двубой, но какво да се прави? И сега като казвам това, се сещам, че всъщност Ирина Горлонгова, една наша фенка, която е в управлението на Септември София, има два билета, които поради една или друга причина няма как да отиде на този двубой, така че аз съм писал и ползвал в групата. Все още никой не се е свързал с мен за това, че ги иска, така че ако някой иска да отиде на този матч, не се е записал на време в Фенкова или по една или друга причина не се е здобил с билети, има два билета, така че момчета, момичета, ако желаете, пишете ми, аз ще ви свържа с нея и няма абсолютно никакъв проблем. Матч ще се изиграе в сряда, както ти каза, от 22 часа. Какво е изобщо значението на тази купа за нас, батмите? Както казах, ние не сме я печелили, това ще не е първият сблъсък за този трофей. Когато сме били купата на носителите на национални купи, още не се играше за Суперкупата. Иначе точно това беше двубоя по носителите на Купа на европейските шампиони и на Купата на носителите на национални купи играеха за Суперкупата. Сега, тъй като останаха само два турнира от миналата година, мисля, че беше Лигата на конференциите, но той е третостепенен, затова в момента за Суперкупата спорят на носителя на Шампионската лига и на носителя на Лига Европа. Не сме, но много е важно и то е важно заради статистиката, заради реномето и заради успехите на клуба. Затова е толкова важно да я спечелим. Аз съм почти убежден, че ще го направим. Не защото имахме успешни мачове срещу Севиля в групите на Шампионската лига. Наистина техният сезон беше изключително труден във вътрешното първенство, но в крайна сметка стабилизираха и за n-ти път спечелиха Лига Европа. Така че не очаквам да бъде лесен матча. Още повече, че матчът се играе в самото начало, след изиграни първите кръгове само на шампионите в Англия и Испания. Отборите категорично и съвсем обяснимо не са в оптимална форма. Така че, може би по-скоро усилия на волята ще помогнат най-вече за спечелването на трофея. Така е наистина, но със сигурност този матч няма да ни навреди. Аз изобщо не омаловажавам мачовете за суперкупи
в случая това не е първи за такъв трофей, който не липсва в витрината, както вече го споменах. Но е хубаво това, че ние така или иначе нямахме толкова добра подготовка, имахме само 3 контроли. Играхме за Community Shield, който загубихме, но смятам, че това изобщо не ни притеснява по никакъв начин, защото всички знаят, че когато загубим Асите Community Shield, обикновено става шампион. Още повече, че миналия сезон така и гарнирахме с едно FA къпче и една малка купа с едни големи уши, първата в историята ни, и смело така мога да кажа, че със сигурност няма да бъде последната ни, или поне се надявам да не бъде последната ни. Ако продължим така да надграждаме нашата игра, мисля, че защо не до сега рекорда е 3 поредни шампионски лиги от Реал Мадрид. То затова са тези рекорди, за да се подобрят. Защо не? Защо не? Ман Сити да не е първия, който печели 4 шампионски лиги подред. На прага сме на това да подобрим рекорда за 4 последователни спечелени висши лиги. Ние вече имаме 3 последователни. Ето сега започна сезона. Започнахме и с победа над Бърнли. Да, мисля, че доста от хората не очакваха някакъв друг резултат от самия двубой. Видя се, че доста от момчетата изобщо не са във форма и не са готови да започне сезона за тях. Изключително лош момент беше това, че и Кевин Де Бройне се контузи. Правим оговорка, че записваме в неделя и в утрешния ден, в понеделник, ще мине през скенер по-подробно да бъде продължителността на неговата контузия. Но Пеп Гвардиола говори веднага след мача за неговата контузия, че всъщност е подобна на тази, която получи на финала Шампионска лига, която щеше да го държи извън терените до началото на септември месец. Явно нашите медици, медицинския състав са извършили отново чудеса и са успели да го възстановят доста по-бързо. И самия Гвардиола това каза, че идеята е била да изиграе 45-50 минути, 60 максимум, защото Кевин Де Бройне му е казал, че се чувства изключително добре и може да вземе участие в този двубой, обаче видяхме, че 20 някоя минута и трябваше да бъде сменен. Изключителна загуба за нас, което пък от своя страна доведе до още по-големият засилен интерес на Ман Сити към Лукас Пакета. Дай да започнем от там. Какво е твоето мнение защо за Лукас Пакета? Трябва ли не този играч? И на тази цена, за която се говори, при положение, че имаме и Кол Палмър, имаме и Фил Фолнън, Бернардо Силва по всичко личи, че ще остане, както и Кайл Уокър, който до дни, поне такава е информацията, до дни ще подпише своя нов договор. Трябва ли ни Лукас Пакета, според теб? Сега, ние далеч не знаем абсолютно всички тайни от кухнята на клуба. Ако го вземат дори да е за кратко време, в смисъл, за да замести за кратко време Кевин Де Бройне, защото предполагам, не е само мое мнение, Кевин Де Бройне е незаменим. Ако рано или късно ще дойде време, когато, разбира се, той все пак мисля, че беше на 31 години Кевин, няма да играе още 5-6 години на супер ниво. Би могъл, но така или иначе бъдещето и развитието не е пред него. Ако се мисли така в перспектива, със сигурност ще ни свърши работа, макар че според мен не поне до момента, макар и национална Бразилия, не е това, което е Кевин Де Бройне, но всички знаем за таланта на Гвардиола да развива всичките си играчи. От друга страна, аз смятам, че би могъл да премести, даже за това четох, очевидно е, че би могъл да замести Фил Фодън да мине в средната линия. По този начин ще се промени схемата на игра. Пол Палмър по-скоро и според мен е категорично крило. Би могъл с течение на времето да мине и към средата на терена, но
единствения вариант е Фил Фолдън да влезе в средата, или пък ако това беше във връзка с моята мисъл за това, че не знаем всички тайни и не знаем в момента какви са трансферните планове, както на играчите, така и на треньорите. Ами може да се окаже, защото както се появиха данни, че Бернардо Силва ще остане, няма да напуска. Така след това имаше опровержение, че иска да премине в Барселона. Ако не дай Боже премине в Барселона, аз много бих искал той да остане, защото е един невероятен играч, завършен играч, един лидер, който така в повече от случаи седи не съвсем на първо място под прожекторите, но достатъчно ясна е ролята му за отбора. Ако премине, ще се отвори втора дупка след напускането на Гюндоган и в този случай на Пакета ще е добре дошъл. Наистина ще е едно добро попълнение. Той играе така физически добре сложен, с добра подготовка и би могъл да свърши прекрасна работа не като дублер на Кевин Де Бройне, като на негов сътрудник по едно и също време. Отделно имаме и Матео Ковачич, но Ковачич, както и предварителните данни бяха такива, а и ние го видяхме по време на приятелските мачове, които си изиграха пред сезонната подготовка. Ковачич не е Гюндоган, но безспорно ще обогати и ще добави нови импулси към схемите на игра, които Гвардиола иска да ползва по време на шампионата и на турнирите за купите, както домашните, така и за Шампионска лига. Така че аз мятам, че при всички положения с идването на Пакета бихме надградили, като искрено се надявам. Джеймс Макати за мен е един играч с фантастичен потенциал, да не бъде оставен в Мимаса и да му бъде дано достатъчно време, за да се интегрира в първи отбор. Знаците за това бяха така достатъчно ясни и категорични. Искаха го под наем, мисля, 2 или 3 отбора, 2 от Висшата лига, отделно Шефилд Юнайтед, където беше заедно с Томи Бърнс миналата година. Направиха искане да го вземат и за този сезон, вече в Висшата лига, но Сити категорично са отказали да пуснат Джеймс Макати под наем. Така че средната ни линия, всички знаем за неговата максима на Гвардиола, за него така малко иронично се казва, ако можеш, играе с 10 халфа, с един вратар и 10 халфа. Така че трябва да има достатъчно варианти, но аз искрено се надявам тези млади момчета, които са отраснали с идеята Сити, минали са през всички юношески схеми и младежки, за да стигнат до първи отбор, да успеят да се задържат там, да им бъде даден шанс. Защото безспорно е, че 3, 4 или 5, които идват отдолу. Там, Фил Фолдън едва ли го броим вече, тъй като той е утвърден твърда величина е в първи отбор, но Кол Палмър, Рико Люис, Джеймс Макати, ето само 3, за които споменах. Се говори за още Оскар Боб, упорито беше налаган. Това норвежко крило упорито беше налаган в предсезонната подготовка. Така че слуховете и данните за това, че идват 3-4 фантастични играчи от младежките схеми към първи отбор, и вече е на лице. Така че се надявам да не останат извън. Безспорно, че трябва да се внимава при налагането им, за да може да не се форсира развитието им, да не прегорят, да не получават контузии, защото безспорно крехка, физиката на един 19 годишен, 18-19 годишен младеж е много по-различно от този на 22-3, вече утвърден състезател, така че всичко да стане плавно и спокойно и да им бъде дадено достатъчно време. Това е уговорката. Ако наистина Бернардо Силва напусне, безспорно ще ни трябва един качествен халф и вече достатъчно опитен, който да влезе в обувките му веднага. А да не му трябва време за адаптация. Лукас Пакета играе в Уест Хем при
Дейвид Мойс, така че няма да му трябва кой знае колко време за адаптация. Безспорно за адаптация към схемата му на играш има, но британския футбол и Висшата лига съвсем не му е непозната. А миналият сезон беше достатъчно добър за него. Особено в Европа. Така е. Те спечелиха Лига на конференциите и смело мога да кажа, че той си остава най-креативният им играч. Абсолютно безспорен факт. Много добре, като почти всеки бразилец, играеш на неговия пост е така, повече от технически грамотен, магиосник, може да измисли от нищото този разсичаш пас или да вкара някакъв уникален гол. Той е човека за това нещо. Така е. Въпросът е, че 85... и упорито се бори, извинявай, че те прекъсвам, и упорито се бори за топката, когато я загубят. Изобщо не се притеснява да прави шпагати, да влиза в единоборства, тяло в тяло. Така че това също ми харесва при него. Точно така, точно така. Играч тип Гвардиола. Точно такива, каквито Гвардиола ги търси. Въпросът е, че те говоря за Уест Хем, вече загубиха Деклан Райс. Да, прибраха доста солидна сума за него, но те са отбора заедно с Nottingham Forest, които бяха с по един входящ трансфер само. И то буквално преди няколко дни се случиха първите им трансфери, тъй че не са от отборите, които имат чак толкова много. Да, имат време, имат 2 седмици още докато затвори трансферния прозорец, дори и малко отгоре, но не мисля, че биха били склонни да се разделят с другата си звезда за по-малко от 90 милиона, които, извинявай много, при цялото ми уважение към Лукас Пакета, но както и ти заговори, ние имаме достатъчно младежи. Аз за това казах и за Кол Палмър, защото иска да се закача после за заместника на Риад Марес. Защото Риад Марес, знаем, той се пое за Саудитска Арабия. И като нищо, дори без никакви проблеми и чуденки, Кол Палмър може да е човека, който да дойде като натуралният наследник на Риад Марес. Още повече, че Хуан Малио се върна, а той е човека, който приятелски почуша на Гвардиола и да му каже, че Кол Палмър всъщност е човек, който преспокойно може да играе за първия отбор. И ако си спомняш, миналата година игра доста малко Кол Палмър. Да, той започна сезона с една тежка контузия, която мисля, че почти 2 месеца не можеше да играе. И след това така и не получи този шанс, който да грабне и да не изпусне титулярното си място, както направи Рико Луис, примерно. Сега като се върна Хуан Малио, със сигурност ще бъде налаган доста повече. Ако си спомнеш, тогава, когато той Кол Палмър вкара този зашеметяващ гол за Community Shield, след това камерите даваха повторение и бяха насочени към Хосеп Гвардиола, който се радваше и гледаше към треньорската скамейка, и точно Хуан Малио беше човек, който е така го сочеше и му крещеше: казах ли ти? Това е момче. Така че аз говори се за Жереми Доку, едно момче, което играе в Рен, белгийски национал, има 15 на мача за Белгия и лично аз не се сещам за някой следящ изкъсо френското първенство, отколкото твоят съименник Митко Танев. Митко Танев, който води френското първенство, да. Студията в Диема. По стечение обстоятелства аз бях на гости и той имаше тогава френски двубой и той беше заедно с другите си колеги от Диема. И аз точно за това го казах: Мите, искам да ми разкаже за Жереми Доку. Какво трябва да очакваме ние от него? Той каза: много добър, много добро крило, супер бърз, интелигентен. Просто проблема при него е, че няма физиката. И абсолютно всеки сезон има поне 3 месеца, които е прекарал в лазарета. Което е доста притеснително, защото дори не знам трябва ли не този играч. Да, добър е, да, млад е, да, със сигурност ще бъде притиснат от Гвардиола да достигне своят максимум на възможностите си, но пак се лишаваме от тези наши младежи.
И ако вземем Лукас Пакета, и ако вземем Жереми Доку, тези младежи, за които говорим, за Джеймс Макати, за Томи Дойл. Томи Дойл мисля, че отиде така иначе под наем, но Кол Палмър, Джеймс Макати, това са лицата, които преспокойно могат да бъдат добавени към първият отбор и да не се налага да правим тези други трансфери, защото те си наши момчета. Какво по-добре от това? Много добре знаем как се радваме всички фенове, когато Фил Фодън е в стартовия състав, когато вкара гол, когато направи асистенция, всички са така. Абсолютно си прав, аз съм го гледал с националния отбор на Белгия. Смея да твърдя, че като стил, макар че наистина той е достатъчно експлозивен, на пръв поглед е достатъчно здрав, но очевидно младостта му пречи при този съвсем изключително физически ангажиран футбол на днешното време. Може би за това са му контузиите. Той даже като стил ми напомня за сега сетих само за фамилията, този на Увърхемптън Траоре, мисля, че беше крилото. Адама Траоре, да, който се мажел с зехтин или солио. Това го разбрах от приятелите в Гема преди едното гостуване, за да не може ли да го задържат, докато го хващат за ръцете. Той е така достатъчно широк физически, Жереми Доку. Според мен Кол Палмър е изключително по-добър вариант за крило. Кол Палмър няма абсолютно никакви притеснения да владее топката и да се надиграва с един или с двама, докато при Жереми Доку го има притеснение, когато се изправят двама срещу него. Това съм го гледал на мачовете му, той мисля, че има около 15 участия за първи отбор на Белгия. 14-15 нещо. Има притеснения за това и предпочита, когато се изправят един или двама срещу него, и ако вече не ги е надбягал, предпочита да подава топката. При Кол Палмър очевидно, че фантазията му е достатъчно голяма, бързината също и обработване на топката на скорост просто е без тайни момчето, макар и толкова млад. Така че всяко едно негово решение сме го гледали и първия му гол в Шампионската лига срещу Брюж. Момчето има изключителен талант. Нестандартен играч, изключително бърз, топката винаги е близо до крака му. Пасовете са му фантастични. Да, по някой път бърка, но това е нормално да е така, защото той е съвсем млад и няма достатъчно игрови опит. Когато бъде поставен под напрежение, това сме го виждали, случва се да сбърка един или два от 5 или 7-8 паса, което не е проблем. Много по-добрият вариант за мен е, вместо да вземем Жереми Доку за сума от порядка на 20-30 или 35 или 40 милиона паунда, да си оставим Кол Палмър, тъй като имаше данни, че Уест Хам искат да го включат като размен на монета за трансфера на Пакета. Даже тогава ако от мен зависи, бих се отказал от Пакета, ако трябва да бъде точно. При положение, че Бернардо Силва няма да напуска. Не бих се лишил аз лично на мястото на Сити, не бих се лишил от Кол Палмър. Невероятно момче с невероятен потенциал. Така е. И това съм го казал доста пъти, но и сега отново трябва да го кажа. Ако задържим Бернардо Силва, това ще не е отново най-силният входящ трансфер. Защото той всяка година иска да отиде просто някъде на слънце. Аз го разбирам. Смятам, че ти ще го разбереш с това невероятно лято в Англия. То просто го няма. Тази година беше в понеделник. Това е. Тъй, че аз го разбирам напълно. Той е човека, който наистина остава така в сянка, но той е мотора. Той е човека, който, особено когато дойдат мачовете с Ливърпул, смятам, че се съгласиш, сякаш си маже така обувките с канакулите или с някакво секундно лепило, топката не я пуска. Навръзва ги по 5-6 играча без никакви проблеми. Имам чувство, че
безкрайна неговата енергия. Няма значение, че е играл 10 мача поред. Влиза без умора, без нужда от смяна, от някой да го завърти, да го смени за някой матч. Няма проблеми. Така че такива играчи за толкова гъста програма и постоянни мачове през 3 дни, те са богатството, което имаме, за да достигаме тези върхове, които сега покорихме, особено тази година. Изминалата вече. Бернардо Силва е невероятен играч и според мен е незаменима част от отбора в последните години, откакто е дошъл и по-скоро откакто успя да се наложи. А той го направи почти веднага. Наистина незаменима част. Не би го заменил за нито един входящ трансфер, за който и да било. Точно така. Още повече, той в зрялата си възраст и ако бях достатъчно близо с него, така с него близък, щях да го посъветвам да почака още годинка-две и след това да се радва на слънцето. Като спечелим третата шампионска лига поред, извинявай, само искам да те поправя, така, нещо, което, нали, това не е упрек към теб, разбира се, нали, гледам тенденцията в коментарите. Ние ще бъдем първите, които, да речем, ще спечелим четвърта титла поред в Англия. Да, ще бъдем първите. Обаче, не забравяме, че футбола не започва с Висшата лига и не започва с Шампионската лига. Реал Мадрид е спечелил първите 5 издания на Купата на европейските шампиони. Така че, нали, това искам да кажа, аз бих бил безкрайно щастлив, ако успеем да ги надминем. С тази първа титла, която спечелихме през май, да спечелим още 5 поред, ще бъде безкрайно щастлив и доволен. Никакви проблеми. Но наистина да се върнем за Бернардо Силва, невероятен играч и просто не бих искал в най-зрялата му възраст. После знаем, в най-зрялата възраст и в най-силното си време, най-силните си години да напусне Сити. Без значение къде ще отиде. Така че искам се надявам той да остане, но ако наистина ще напуска и ще ходи, защото знаем и каква е позицията на Гвардиола за играчите, които искат да напускат. Никога не спира никого. И това е честно, както към играчите, така и към клуба, защото ако този играч остане и той искал да напусне и е направил направил усилия за това по едни или други причини, дали семейни, дали спортно-технически, със сигурност няма духом и няма да е в клуба така, както би бил, когато е трансферирал или докато се утвърждавал. Тоест няма да е същия играч за клуба. И е съвсем разбираема позицията на Гвардиола в това отношение, но аз искрено се надявам да остане и да не си тръгва, защото просто ще ни дойде в повече, ако напуснат и Гюндоган, той напусна всъщност вече, ако напуснат двама от основните ни играчи в средната линия, това наистина се окаже проблем. И не мисля, че и Пакета ще успее да компенсира в пълна степен на отсъствието на Бернардо Силва. Сега ние наистина леем дитирамби за нашите млади момчета, за Джеймс Макати и за Кол Палмър. Само, че тяхното включване трябва да стане постепенно, не без да бъде форсирано. Всички видяхме с Арсенал, че колкото и да са добри тяхните младежи, Букайо Сака, Един Кетия, значи с младежи не се печелят шампионска титла и шампионски лиги. Не се печелят. Така че ще бъде безкрайно силен този поне още една година да остане Бернардо Силва и просто да вземат Пакета, за да може в рамките на тази година да може да се включи към схемите на игра на Гвардиола. Искрено се надявам за това да го вземат, а не защото Бернардо Силва напуска. Така е, да. Бернардо Силва, който преди, мисля, че една седмица, нека да са две, навърши 29 години. Кевин Де Бройне вече е на 32. Той края на юни месец, мисля, че имаше рожден ден, така че 32 години вече, как се казва, започваш да се спускаш по наклонената плоскост, просто няма как. Годините се оказват влияние, колкото и сега футбола да е по-скоро всички така
професионални футболисти, как самите те се грижат за тялото си и изобщо целият клуб как се грижи за тях, за възстановяването им. Вярно е, правят чудеса и могат да играят до доста напреднала възраст. Но все пак 32 години са си доста и колкото и да не искаме да го кажем, ще започва да губи от своите качества. Няма как, неминуемо. Но искам просто да се върна на младежите и наистина да приключим с темата, защото ние нищо не казахме отново за мача, който всъщност трябваше да обсъждаме, но казвам и затварям скобата. Това, че един или двама младежи, които наистина са минали през цялата тази иерархия за изкачването през годините, получат шанса да останат в първия отбор, това нещо ще даде стимула, хъса и каквото още искаш кажи за младежите, които сега са младежи. Защото ние ставаме шампиони години подред във всяка една формация, която има като младежи. И представи си, че ти си един много добър, да кажем, в U14 годишните. Фенси на Сити, Сити е твой отбор и даваш мило и драго за клуба. Обаче виждаш, че има такива момчета, които вече са по 19, 20, 21 години, които са готови за мъжкия футбол, изиграли са няколко мача и вместо да бъдат налагани те, идва така наречената звезда чужденец за 80-90 милиона. Естествено, че ти няма да си чак толкова мотивиран и няма чак толкова да вярваш, че ще успееш да пробиеш в първият отбор. Така че от тази гледна точка, лично аз мисля, че имплементирането на поне още един младеж в нашия отбор първи ще бъде доста ползотворно и за младежите, и за отбора като цяло. Така че поне Кол Палмър, айде. Защо не и Джеймс Макати, а защо не и още някой? Защото ето Рико Луис, който всъщност точно така в мача с Севиля той стана най-младият голмайстор, започнал титуляр в Шампионска лига. Десният ни бек. Така че това е. Затварям наистина скобата, но пък понеже сме на тема младежи, ще те помоля да разкажеш с 2-3 думи за новата инициатива, която фен клуба е подел и вчера в събота реално беше така наградено първото дете. С Миро Попмарков той ми се обади и това беше в средата на миналата седмица и сподели, че така възникнала идея, а тя е прекрасна, да се връчват екипи на Манчестър Сити на момчета, които са така блестящи, както той ми обясни, в юношеските схеми на клубове у нас. И в събота връчихме, за съжаление не мога да изпълня името на детето, наистина много съжалявам, 15 годишен Калф, който играе в Национал София. Национал София е футболна школа, с която е много силна нямат мъжки отбор, но очевидно е, че школата е фантастична и развива млади играчи. И Миро каза, че това е едно от най-перспективните момчета в страната за своя набор. Което наистина така звучи фантастично. Аз отидох, ние се бяхме разбрали за около 11 часа. Само малко битовизми, но искам да ти кажа, че очевидно и затова така малко разтеглих разговора в тази насока. Тъй като там по някакви непредвидими обстоятелства, липса на лекар, един от мачовете започна по-късно, имах възможност да наблюдавам мач между ЦСКА и Национал до 14 години. Трябва да ви кажа, че тези деца играеха с толкова мъдрост, така очевидно, стриктно спазвайки на тактическата постройка, която треньорът им определил, защото почти не се чуваше той да вика или да им дава напътствия по време на матча. А самият матч беше изключително оспорван и за мен беше едно изключително удоволствие да наблюдавам те как играят футбол. Наистина уникално преживяване. Аз не съм гледал деца, може би от 15-20 години, може би и повече. Напълниха ми душата. Така че инициативата
нали, която е подал фен-клуба, бих казал е наистина уникална, защото сега азбучна истина е, че всеки клуб печели фен базата си основно и увеличава драстично по време на успешен период. Няма спор, че ние сме на гребена на вълната от години. Вече седнахме и на върха на 10 юни, мисля, че беше финала за... Точно. Или бърка. Да, на 10 юни беше финала с Интер в Истанбул. Вече седнахме и на върха на света, бих казал. Така че този младеж се оказа фен на Манчестър Сити. Ние така и го изненадахме, защото на въпроса дали да му спомене предварително, Миро е казал, не му казвай. Така че той беше много изненадан, много учуден и беше и радостен. То просто трепета от детето се усещаше, когато му връчихме фланелката и се снимахме с него. Това беше даже преди загрявката на матча им с ЦСКА. И за мен беше уникално наистина като преживяване. Наистина се вълнувах много и искрено се радвах за това, че тези деца очевидно желаят да стигнат поне до европейско ниво, ако не и до повече. И искрено се надявам юношеския футбол, а съответно той очевидно, че върви в правилна посока. Само последната крачка е трудна, заради собствениците обикновено на клубове, които предпочитат някакъв мимолетен успех или пък с оглед търговски цели на клуба да купуват играчи, които да препродадат с обикновено с неголяма. Наистина децата просто така накараха ме да изпитам неимоверно удоволствие за това как очевидно спазваха тактическите указания на треньорите си, защото те почти не се обаждаха, за да ги напъснат. По-скоро те се подсещаха вътре един друг, играеха с толкова жар и пламък. Все едно гледаш мач от Висшата лига на Англия. Изключително бърза игра, изключително сполучливи хрумвания за това на къде да се развие играта, в средата, по кое крило. Зарадваха ме за това как защитниците влизат в единоборство, нали, честни говорим, и позволени, как правиха шпагати, как отнемаха топката, как изпреварваха събитията. Беше радост наистина да го видя и когато аз не знам какво се е записало до сега, колкото повече възможност бъде давано на тези деца да прекрачат, да минат Рубикон от юношеския футбол, да влезат в мъжкия, толкова по-бързо ще се оправи българският футбол и нашия национален отбор ще се върне към познатите нива. Деца невероятни, като талант, като себераздаване, като устрем за победа. Направо очароваха децата, доставиха ми неимоверно удоволствие за тези 20-25 минути, които успях да гледам. Вярно е, че имаше моменти, ние това коментирахме с Миро, очевидно, че се гледат техните батковци по Диема Спорт 1, когато играят, как реагират на някои спорни осъждания на съдиите. Всичко това може да се шлайфи и да се изчисти, но децата играеха с неимоверно желание. Неимоверно желание и майсторство. Така че инициативата наистина е прекрасна. И аз бях безкрайно щастлив, че връчихме победата на този младеж и видях блясъка в очите му. Това беше повече от всичко. Наистина беше невероятно. А и аз точно с тази цел си бях облякал в фанелката на Манчестър Сити, титулярната за миналия сезон. И Миро беше успял да го задържи в тайна. И когато събраха отбора преди загрявката, за да може да му връчим фланелката на момчето, беше изненада. Наистина изненада за всички. И децата бяха изненадани и то много приятно, защото в началото беше неочаквано, разбира се, но след това виждаш блясъка в очите, казват, ето, батковците мислят за нас, сещат се за нас. Това е един импулс за развитие. Или чичковците по-точно. И така, ние сме чичковци. Ти си батко. Аз съм батко. Аз по-скоро съм чичо, ако не и дядо. Но това е друг въпрос. Наистина е прекрасна инициативата и се радвам, че
нали, че сте успели че Миро се е сетил и че сте успели да го организирате, нали, с подаръците, прекрасно е. И с най-голямо удоволствие винаги, когато нали, има нужда, бих се отзовал с най-голямо удоволствие. Без значение за кое време става въпрос. Радвам се и лично аз ти благодаря, Батмите, че винаги си така отворен към тези идеи, които се раждат. И тук е момента да призова абсолютно без значение дали си член на фен-клуба, дали си просто фен на масите. Давайте идеи. Давайте идеи, защото това инициативата не е никак лоша, не натежава чак толкова бюджета на фен-клуба с тези фланели, които се подаряват на децата, а всъщност, както ти каза няколко пъти, блясъка в очите на този младеж, който всъщност младежа се казва Кристиян Горянов. Този първият, който получи фланелката, халф на национал, както и ти каза. Занапред със сигурност ще има и други такива младежи, които ще получат фланелка подарък от фен-клуба. Така че, младежи, които гледате, давайте всичко от себе си и не се знае, може да получите по една такава фланелка. Нека да приключим с това и все пак трябва да поговорим и за матча, който ще наблюдаваш ти и още колко мисля, че бяха 24 сте общо членовете, които ще гледате. Чудесно. Чудесно, наистина. Победата е наша, Камене. Победата е наша. Не случайно съм облякал тази фланелка, Батмите, от миналия сезон, която носих само в Шампионска лига с точно тази идея да донесе късмета и да спечелим най-накрая. Така че това си един европейски трофей. Редно е да го добавим в нашата витрина. Да, така е. И това наистина ще ни донесе. Всеки един европейски трофей носи небивал престиж. Това е истината. Дали ще бъде Лига Европа, сега най-добре е Шампионска лига, разбира се, но всеки един европейски трофей, включително пък и Суперкупата, в който ние влизаме като носител на Шампионската лига, победител в Шампионската лига, ще бъде уникално, ако е спечелим. Наистина, и ще бъде безкрайно доволен и щастлив. Аз няма да питам за резултата, ти каза, че ще спечелим, аз се доверявам изцяло, така че без значение дали ще бъдат дуспи или победа в редовното време. Аз също смятам, че ще вдигнем този трофей. Ние просто сме по-добри отбор, категорично, без оговорки. Може би изходните позиции са едни и същи, защото ние сме така, може би около седмица или 10 или 14 дни, по-скоро 10-14 дни по-назад сме в подготовката си от другите отбори в Англия. Същото важи и за Севиля, тъй като и за тях сезонът беше дълъг, а пък и тях ги издощи повече и на лошия сезон. Те чак последните, може би 6-7-8 мача успяха да се откъснат и да избягат така, да не виси като дамоклев меч възможността да отпаднат от Ла Лига. Така че ние определено сме в по-изгодна позиция. Безспорно имаме притежаваме по-голямата класа, така че аз мятам, че ще бием. Със сигурност играчите ще бъдат амбициозни да спечелят както Суперкупата, така и после световното клубно първенство. Това пак ще донесе един много голям престиж на клуба. Така е. Нека си пожелаем успехи, нека след сряда вечер. То всъщност матчът реално ще свърши в четвъртък, първите минути на четвъртък, но да, нека си пожелаем тази сряда вечер да е наистина за паметна, запомняща се и всички наши фенове, които са от нашия български фен-клуб, както са отишли с широки усмивки, да се върнат с още по-широки усмивки. Да се получи така, да ще бъдем достатъчно щастливи всички, които обичаме нашия клуб. Точно така. Идеален завършек на този епизод. Благодаря ти, Батмите, за твоето участие. За пореден път. За мен винаги е удоволствие. За мен също. Сърце не ми дава да те прекъсвам, затова и този епизод става толкова дълъг. Аз се извинявам се с моите дълги монолози. Няма какво се извиняваш. Да има търпение да го гледат приятелите. Така е, да. Винаги е удоволствие да си говорим с теб за нашия любим отбор. Благодаря ти още веднъж. Чао и бъдете здрави. Чао.